Здравей, България! В болница са децата, които пострадаха след падане на дърво в центъра на Пловдив. Едно от тях е с счупен прешлен, другото е с контузия на главата и наранявания по тялото. Просто са били на пейка, когато дървото ги ранява. С още информация от болницата, Илиян Велков. Здравейте, намирам се в университетската болница Свети Георги в Пловдив. Именно тук са настанени децата, които пострадаха след падане на дърво върху тях. До нас е бащата на едно от тях. Разкажете ни какво се случи. Добро утро на вас и на вашите зрители. Вчера моята дъщеря и моята племенница, които учат в едно училище Писи Хилендарски в град Пловдив, след училище минават през местното магазинче да си купат газирано и нещо за хапване. И с още две техни съученички сядат пред блок да си хапнат. И към 9:50 получавам обаждане от дъщерята, че плачейки ми обяснява, че тате, жива съм, случи се нещо, но за момента вика ми няма нищо. И аз в първия момент направо ме удари ток. Каза, както си хапнах, пих ми безалкохолно и хапвах ми, дърво падна, вика, точно върху нас, на пейката. Вика, страшно много му боли, вика, гърба. Не мога да се изправя. Човек, който мина там покрай тях, я повикал, се обадил на 112. Дошла е линейка, откарала ги в болница, пожарникари също са били на мястото. Какво е състоянието на децата и колко са пострадалите общо? Ами, за момента сме се разминали с така леки наранявания. Предстоят още някои изследвания, като рентген и скенер най-вероятно ще се прави и на главата на племеницата. Оплашени са, но много нелеп случай може да бъде доста по-фатален, където има една дума. И моя апел е към гражданите, когато видят, че има дървета, които са изсъхнали и паркови градини не са забелязали за тези дървета да ги отсичат или да ги примахнат, да може те да сигнализират, за да се предотвратят такъв тип инцидентни. Сухо дърво ли има, но причината да се случи този инцидент? Абсолютно сухо дърво. Не е имало и вятър. Нещо ураганен, силен вятър в района. Просто му е трябвало мъничко и да падне. Може би лекия вятър, който е духнал, е бил предпоставка то да падне. Ще търсите ли правата си по съдебен път? За момента не съм мислил по този въпрос. Искам да се направят всички видови изследвания и евентуално, ако има някакво несъдействие и намирам някакви трудности, тогава може би ще се допитам до адвокат и може би ще предприема нещо. Благодаря, бързо възстановяваме, пожелаваме на децата. Те остават в университетската болница Свети Георги, а от пожарната съобщиха, че в вчерашния ден има общо 10 сигнала за пострадали автомобили и паднали дървета на територията на град Пловдив. Това от тук. Благодарим на Илиян. Дано бързо да се оправят децата. Иначе потърсихме за коментари общинското предприятие, градини и паркове, за да коментират инцидента с това дърво. Какво казаха оттам? Чуйте. За съжаление, може би някакъв порив на вятъра и е съборил дървото. Всичко вече е отстранено. Надяваме се да няма такива инциденти. И да, на десетки сигнали за изкоренени дървета и паднали клони и откъртена мазилка реагираше пожарната в Пловдив. Един от сигналите е за дърво, което буквално се е стоварило върху 3 автомобила. От мястото на инцидента ще включим сега Благой Вакриев, за да разберем в какво състояние са колите, какво казват от общината и какво смятат да предприемат собствениците на тези коли. Благо, добро утро. Дано са застраховани. Добро утро.
Добро утро от Пловдив. Инцидентът е станал в двора на тази жилищна кооперация в центъра на града вчера следобед, когато изведнъж огромна част от това дърво се е счупила и със страшна сила се е сгромолясала върху три паркирани автомобила. Истинско чудо е, че няма пострадали хора. Един от затиснатите автомобили е собственост на Станислав Иванов. Здравейте, какво точно се случи тук? Ами бях отвънка на улицата, чух силен пукот. Когато влезах в двора, дървото половината беше паднало върху колите. Имаше ли тук хора в двора? Не, в двора нямаше хора, по случайност. Защото тук е входа на жилищната сграда и хората се прибират понякога от тук. И какво да ви кажа, предупредили сме общината, може би от 6 месеца, даже и повече, но писмено го направихме горе-долу преди 6 месеца. И няма последствия. Само вятър ли е причината? Това дърво е изсъхнало от 2 години и се разправяме с общината от близо толкова време, къде е устно, накрая вече почнахме с писмени документи. Щетите по вашия автомобил какви са и кой ще ги поеме? Нямам представа. Ще съда общината, смачкане тавана на колата и точно в една града, понеже малко разбирам от автомобили, е трудно управимо. Имате ли застраховка? Не, каско нямам. Иначе имам гражданска. Тук до нас е друг човек, който е домоуправителя всъщност на кооперацията. Носите и писмото, с което удостоверявате, че сте информирали за опасността общината, нали така? Да. Може ли да покажете този документ, да го видим все пак? Има и заповед, виждам. От кога е тя и от кого е издадена? Заповедта е от август месец на кмета на район Централен, господин Стаменов. Сигнала нашия, който е до тях, е от май месец миналата година. Заповедта е от август месец. Той прати комисия, която установи на място, че дървото е за премахване и е изгнило. Но редът е такъв, че тази заповед е отишла в паркови и градини и фактически общината и общинската фирма не са си свършили работа. С господин Стаменов лично също съм говорил, беше много отзивчив и точен, но той каза от мен, нещата са предадени на градини и паркови на общинското предприятие. Защо общинското предприятие не си е свършило работата, ще попитаме само след секунди. Преди това обаче, другият пострадал автомобил също е с доста щети. Собственикът му заяви, че също ще съди общината за случилото се. Чуйте. Пораженията по колата са ми, изкривен покрив, счупено задно стъкло и изкривени други ламарини, като заден багажник и калници. Кой ще поеме сега щетите? Ами, сами ще си ги поемем и ще съдим общината. На колко възлизат? Не съм оценител на щети. Не мога да ви отговоря. Преди няколко месеца има изпратена жалба за това, че дървото е опасно. Съответно, има издадена заповед от кмета на района, ако не се лъжа, за обезопасяването му. Така че този инцидент не е изненада, а по-скоро е нещо очаквано. На какво се дължи според вас? На немърливост, небрежност или просто на атмосферните условия? Ами, дължи се на силен вятър, а пък вече предпоставките какви са, не мога аз да ви отговоря. До мен сега е заместник управителя на общинското предприятие Градини и паркове Георги Николаев. Здравейте! Защо не сте си свършили работата? Питат хората, след като има издадена заповед преди 6 месеца за отстраняване на това дърво, което е опасно и което виждаме смачка автомобилите на живущите. Да, инцидентът е изключително неприятен. Изказвам извинения на пострадалите. Факт обаче е, че общинското предприятие разполага с 7 екипа за целия град, които работят постоянно, включително дават дежурства и работят и почивни дни и годишно успяват да обработят около 6000 дървета, една голяма част от които са по-опасни от конкретното в случая. Тук много неприятна ситуацията е с достъпа до самото дърво, тъй като може да посочите там, може да снимате прохода към двора и позволява достъп единствено на лек автомобил. А такъв размер дърво налага обработка с автовишка, специализирана техника, която в конкретния случай просто няма как да стигне до него. Ще поемете ли сега щетите върху тези автомобили? Ами това е въпрос вече на процедура в общината. Предполагам. Защо толкова дълго време? Казвате, имате малко екипи, но времето е било доста дълго. Има ли сте възможност да реагирате преди вчерашната буря?
Фактически е планирано за работа на 23 януари. След няколко дни, но времето, за съжаление, не е изпреварено. Налага се търсене на техника, с която ние разполагаме, или на някакви алпинистки методи. С такъв персонал ние също не разполагаме. А голяма част от дърветата в града са разположени в пешеходни зони, натоварени булеварди, и пак ви казвам, че представляват много по-голяма опасност от конкретното дърво. Вчера преди от случаите има и пострадали деца, 4 момичета. Да, каква е причината, за да падне там дървото? Ами не мога в момента да ви кажа точната причина. Предполагам, че е имало някакво загниване в самото дърво. Няма заповед издадено разпореждане за премахване там на това дърво. Имайте предвид, че някои от тези наранявания са скрити и няма възможност да бъдат установени външно веднага. Огледа ви на място обаче какво показа? Не съм успял да го извърша още. Вашите колеги са направили такъв? Да, обясниха ми, че има някакво загниване вътрешно при него. И това е причината да падне? Най-вероятно при такъв силен поривист вятър. Използвам случая още веднъж да апелирам към граждани за повишено внимание при такива метеорологични явления. И на финала да ви попитам, след като казвате, че нямате достатъчно екипи, с които да реагирате, т.е. за един подаден сигнал в Пловдив, колко време трябва да се чака? Различно е. Някои сигнали се обработват след няколко месеца, други след няколко дни, зависи колко спешно се налага да бъде обработено и доколко е възможно да бъде обработено веднага. Докато вятъра не ви изпревари, както в случая? Като вятъра не ни изпревари. Отделно, че ние сме ангажирани с работа по всички инфраструктурни обекти на града. Строителство и ремонти, които гълтат голяма част от ресурса ни. Добре, благодаря ви за отговора. Само на финала да уточня, че това дърво, което е зад нас, все още е опасно. До него има друго опасно дърво в този двор. Днес след час ще бъдат премахнати и двете дървета, за да не се стигне до повторен инцидент тук в двора на тази жилищна кооперация в центъра на Пловдив. Благодарим. Тя ето така се управлява, за съжаление, Пловдив. Пише си някакви заповеди кмета, които няма кой да му ги изпълни. И едно дърво не може да премахнеш половин година. Заповедта изпълнява вятъра с цена на щети и главоболие. Това се и сме благодарни на Господ, че децата са живи, пострадалите деца, защото нямат представа как е загнило и какво е станало и с другото дърво. В общи линии, тотално безхаберие, да ти кажа. Там май от панаири не остава време да се свърши и малко работа. Да, така излиза накрая. Добре, да видим за какво още питаме, за какво още говорим днес.